И здравейте хора, това съм аз, Беги Митака, и имаше едно момче, което ме попита за OBS и аз му казах, че ще му покажа настройките на OBS си и сега ще го направя. Нали, всяката настройки, основни. Тук не съм пипал нищо. Не знам. Просто ще ви покажа настройките, защото аз не разбирам много програмата. Един приятел ми ги направи. И аз нищо не пипам. Така че, който иска си направи същите. Три настройки. Ако някой не знае как да сложи този код тук, мога му покажа, да напише в коментарите, мога да направя такъв клип. Който си как да, нали, да стримвате с OBS, защото това го знам. Да. Може да си спирате клипа на пауза и да гледате. Тук нищо не съм пипал. На хоткиловете също. И ето, честно казано, е тук най-голямата магия в разширението. Тупци. И аз имам един въпрос също за вас. Как това момента трака, наречен микрофон? В смисъл, защото, нали, разбирам, че е за 5 лева, ама той бръмчи се едно, не знам какво, в смисъл. Отидох в един магазин и викам, микрофона ми бръмчи. И той вика, то не ти е професионален, затова. Аз му викам, абе чакай бе, то все едно някой кърти до мене с бормашина и оня не можа да ми отговори. Да. Това са ми настройките. Сега аз нямам на монитор Capture, което ви се вижда на монитора всичко. Това да ви го кажа, така във всеки случай. И примерно тук като цъкна на Minecraft, понеже той е Game Capture така. И ще ви стана черен екран, защото Minecraft не е пусната. И като се върна на сцена. И вече виждате. Ако искате да си добавите, нали, Monitor Capture, Game Capture, някаква картинка, примерно, и така нататък, може да пишете в коментарите, ако искате да ви покажа. Иначе това е Game Capture. Ето, аз появих. Това е устройство за записване на нещо си там. И тъй, нямаме. Имаме. Може да си правите някакви забавления. Е така. И свети така. Това монитора се отразява отзад в огледалото. Гледа се какво. И да, това беше. Надявам се да съм ви помогнал. Особено на този човек, който ме попита, BG Gamer, мисля, че се казваше. Това видео за теб. И ако някой се нуждае от нещо друго да му покажа, ако го знам, може да пише в коментарите, мога да ви го покажа. Ако искате, разбира се, да го кажа още 5 пъти, ако искате. Ако искате, мога да кажа още 5 пъти. Да, объркваща работа. И много странно.
Да, и това беше от мене. До скоро!